Здравейте, приятели! Вие сте с Мариола и Творилница. Тази вечер ще ви разкажа една притча за човек, който има разкошна ябълкова градина. И тя го дарява с невероятно изобилие всяка година. Този човек живеел в хармония и в мир със своето семейство. От домът му се чувал детски глъч, смях, радост. И този човек имал съсед, който бил много свъдлив, вечно сърдит, вечно нещо недоволен, вечно търсил някакъв повод да се скара с този или онзи. И това, че съседът му бил щастлив, това много го дразнало. Много пъти той се опитвал да го провокира, да се скара с него, да влезе в спор с него, но щастливеца само го поздравявал любезно и подминавал всичките му опити за скандал. Не оставал доволен свъдливият човек и затова решил да накаже съседа си. Как? Взел една голяма кофа и я напълнил с всевъзможни боклуци. Изчакал нощта да покрие всичко с тъма. Промъкнал се до портата на своя съсед и изсипал пред нея всички тези боклуци. Излиза сутринта щастливеца навън и що да види пред вратата му какви ли не разсипани, разпилени, размазани боклуци. Поогледал се, събрал всичко и изхвърлил боклуците. Само че на втората вечер всичко се повторило отново и на третата по същия начин всичко се случило. Свъдливия съсед хвърлял всяка нощ боклуци, а щастливеца сутрин ги събирал и ги изхвърлял. Но щастливеца видял през прозореца кой е за вторника. И затова на сутринта станал, взел една голяма кофа и отишъл напълнил с най-прекрасните, най-дъхавите, най-вкусните ябълки тази кофа. И отишъл почукал на вратата на свъдливия съсед. Излиза сърдитко и гледа съседа си. Щастливеца му казал: добро утро, съседи! Тази година съм благословен с изобилна реколта. Ябълките са превъзходни, вкусни, ароматни и ти донесох на теб, на жена ти и на децата да хапнете от тия вкусни, прекрасни плодове. И сърдиткото го погледнал и казал: не разбирам. Всяка нощ аз се сипвам боклуци пред твоята врата и ти знаеш, че това съм аз. И сега ми носиш една кофа с ябълки, да ме почерпиш. Къде ти е достоинството? И щастливият мъж му се усмихнал и казал: съседе, всеки може да даде това, само което има. Затова, скъпи приятели, когато решим да реагираме в някаква ситуация, когато решим да постъпим по определен начин, не забравяйте, че начинът, по който вие ще реагирате и ще постъпите, ще определи вас самите, а не хората срещу вас. Не забравяйте това. Помнете го. Аз много пъти съм казвала на моите деца, когато бяха по-малки. Всичко може да бъде казано на един човек. Абсолютно всичко. Но е изключително важно по какъв начин ще му го кажеш. Дали ще го унизиш, дали ще го обидиш, или ще го вдъхновиш и ще го окрилиш, зависи от теб самия. Затова не забравяйте. Ние реагираме, ние постъпваме, ние даваме онова, което имаме в себе си. Само онова, което носим в себе си. И това ни определя нас самите, а не хората срещу нас. Прегръщам ви, помислете върху това, което ви казах и ви пожелавам прекрасна вечер.